Православният храм Света Параскева в град Глоджево е действащ християнски храм, строежът на който е започнал през 1927 година и е продължил почти 10 години. През 1936 година храмът окончателно е довършен, открит и осветен от владиката, тогавашния митрополит Михаил Доростолски и Червенски. Към настоящия момент сградата се нуждае от спешен ремонт. В най-окаяно състояние е покрива на сградата, а мазилката пада и вътре. Ремонтите не са били наложителни, но по-късно с амортизациите, които, нали, растат с времето, се налага поддържането му, което се оказва непосилна задача за църковното настоятелство. Преди повече от 15 години е правен ремонт, всъщност външна мазилка на храма и освежаване на самия храм. Но покривът не е претърпявал основен ремонт и сега, нали, това е главният проблем, от който проистичат и останалите. Съдействие от общината срещате, предполагам? Имахме среща с господин Денев в общината, но той не се ангажира, защото храмът е собственост на Русенска митрополия. И респективно ние, тъй като попадаме в Разградска духовна околия, отношение би трябвало да има архиерейския наместник от град Разград. И християни, и мюсюлмани, всички са участвали, кой с труд, кой с дарение. За 3 години е бил завършен храма, както се вижда, с много красив иконостас. Иконите са дарени от заможните християни, жители на Глоджево. Всяка от иконите е изписана, че е дарение. Кой с каквото е можел, е участвал. Но по-късно вече, нали, когато храмът всъщност навърши 85 години. Имаме, нали, след като запознахме и кмета на общината, той изрази готовност да ни помогне с евентуално дървен материал и керамиди, цигли за покрива, за оная част, която ще бъде унищожена при ремонта. Но тъй като средствата ни са много малко, ни не можем да започнем с това, с което разполагаме, и е рисковано да отворим покрива. Каква сума е необходима за ремонта на храма? Някъде около 19-20 хиляди лева. Като знаем, че когато се започне нещо да се прави, сумата е условна, а какво в последствие ще се получи сумарно, няма как да знаем предварително. Отделно вече, това е само за самия покрив, пък мазилката външната и ремонта тук и на дюшеме и на стени. Заедно с оградата потребността от средства на храма възлизат на 72 хиляди лева приблизително. Разчита като източник на средства единствено на рентата, получена от земята, която има. Тя не и много декари, толкова, защото да може да се издържа самия храм.
При нас тук малко свещи се продават, ние сме много малко, много малка част християнското население и не бихме могли да залагаме на това перо от продажба на свещи. Рентата преди всичко, но това абсолютно не ни устрои. Може да се каже, че ние не разполагаме със средства, за да започнем ремонта на храма. Разчитаме и се надяваме да ни бъде оказано съдействие, както страна на Русенска митрополия, така и на архиерейско наместничество град Разград, да бъдем включени в програма за поддържане на храмовите, на култовите, нали, сгради. И ако това се получи, за нас единственото решение. Това, което се отразява, е видно, че храмът в най-скоро време вероятно ще се превърне в опасен за обитаване, за посещаване. Защото както е паднал от козирката, от арката над входната врата, много се опасявам това да не се случи по време на някакъв ритуал или по време на служба и да пази Господ, никой да не пострада. Има ли опасност да бъдат повредени иконите в храма? Ами от течовите, които се получават, да. Има ли ценни икони в храма? Те всички икони са ценни, защото това са така създадени. Ето, виждаме, че те са в автентичния си вид, но и в добро състояние. Не са... Явно и боите са били много хубави и изработката е била много качествена. И това действително, това е много важна част от храма. Като се, и ценни ги правят и ги прави и факта, че са дарени. Нали? Не получени така по някакъв път. Не държавата се е грижила за това, а самите граждани на населеното место. Подхранването на дървото, от което е изработен иконостаса, се нуждае също от специални грижи. Сега, доколкото нали съм запозната, има много такива препарати, които биха спрели, биха попречили на дървояда да разруши дървената част. Погребение, не можах да бия до край камбаната, трябваше да се качва човек горе. Откъсва се въжето. Вързано е, но то пак, то се прикъсва и отново. А няма кой да даде пари за едно въже ли? Ама не само за въжето, то трябва просто то въже ще купим, не е проблем. Но и самата макара вече, тя изпуска, трябва... Подлежи на ремонт. Подлежи, да. Като се прави всичко, трябва да се направи както трябва.